Ти... Може? Масата да се разчисти, почвам да слагам кутушки с макарони. Кой няма да яде макарони? И не знам докъде няма да стигна. Аз няма да ям, аз няма да ям. Значи поне 4 слагам, не? Шоп тесто. Добре, с това просто... Аз сложих малко. С тия сте дърпали маста. Има паднал. Надявам се, няма. Марци полека тате. Ще падне всеки момент, като му знае за говоря. Марти! Стигаме тук. В момента не мога да сложа какви макарони на масата, Ама толкова има макарони. Не, толкова има, те ще спрат. Марти! В момента може да сложи само баница и това без стъбата да я залепиш. Ще отдаш братче да бъдеш. Можеш да вземем такива банички за такова.